Аз мисля, че няма и за какво да е. Да. Но ми се ще да вкарам на сцената част от себе си, част от миналото си. Добре, ще ти призная нещо. Айде, давай. Нещо, което никога не съм казвал, колкото и да ме дърпат за езика твоите колеги. Уших си рокля. Да, бе. Кълна ти Ще пееш по рокля. Уших си рокля, не знам дали ще я облека. Ще я. Но в момента се шие и дизайнерката, която я прави, Зорница Първанова, не мога да ти опиша това, което си изписа на лицето й, когато й изпратих една рокля и казах, искам я. Тя моментално се чуха ми каза, за какво я искаш, за какво ти трябва? И аз казвам, за концерта ми в арената на 14 февруари искам да мога да я облека. Свалил съм 10 кг и още 4 кг ме делят от килограмите, в които бях в клипа на Сен-Тропе с най-перфектните бедра, дупе и така нататък. Смятам все още, че най-красивите крака в България. О, благодаря ти, още 4 кг и съм в същата форма. Значи, добре, какъв цвят е роклята? Да го кажа ли? Айде, моля. Имам 2. Ето истината.